Mori milaj mamole, otrusa glava. Mamo, oča mi ćata. Mamo, oča mi ćata. Ludo pomina, tam mi ja najdem. Mori milaj mamole, tam mi ja najdem. Mamo, taja ne dava. Mamo, taja ne dava. Čirija trasi belo to lice. Mori milaj mamole, belo to lice. Mamo, ravnata snaga. Mamo, ravnata snaga. Стойка за мало. Балеринка, че е тя, балеринка. Нали балеринка, бабе? Говори, че порасне. Да? Нема да имаме проблеми с нея. Не плаче, не плаче от чужди хора. Контактна. Ил, така трябва. Гнездиче. Айде, чао. Чао. Айде. Дай му сливка. Догоре ще порасне детето. Догоре. Дай му сливка и дай целувка. И целувка. Повече Боб. Още по-радостно. Той ние го касаем ленче. Напаним един голем найлон да чука, да се нажижа. И сетна онова викам деца, касайте. Браво. Зеленущите отдално, суите отда, 4 чувала напаниме само чуш. Тай прострех на терасата и кога се иска обаче такова. Да нема буклука вкъщи. Нема, я се на полето работа. Много ли боб има? Има. Има в много боб. Ако искаш ти навара нанга боб, Аз само да знам не обичам боб. То са ли с сланинка? Не обичам. Не обичат. Обичам само такъв, който е един, не знам дали тук се прави такъв боб на каша. Е така де. Не, на каша. С брашно. С брашно е чежно. Баща ми го прави супер това, не знам. И ние си го много обичаме. Понеже ред Тук всички коктейли до сега не е било без такъв боб. И като дойдат на хотелите и чужденци, най-напред върват на този боб. Зарезват от хотелите агнетата, пуйките, дето са в желатин, всичко и идват на нашата маса, защото казват, че това е най-екологично чистото ядене и ще ядат от него. Няма консерванти, няма нищо. Ама и днес ще сме брали този боб, ама грам нема нещо да е напръскано. Абсолютно екологично чист боб. Абсолютно Това чист. сигурно няма да се прекупва. много е скъпо. Ние сега е така много. Ами тя и името... Маре, моля ти се. Маре, все ме скапа. Името вика в Америка, ако си купиш такова екологично чисто, една ябълка не знам колко долара струва. Аде! А тук полети 20. Коко плеве, ко плеве, око плеве, руси снова, око плеве, ко плеве, око плеве, руси снова, руси снова, руси снова, руси снова, турци гоня, около плеве, руси снова.
Осман Паша на стол седи, писмо пише и До султана. до султана. Ой, султане. Мой султане. И така. Zum Beispiel, zum Beispiel.